Аре, Лами, помогни ме, бе, ма. Така са, бе. Излизай ме, помогни ти, бе! Ей, къв си гнусен. Да. Осмая само тях не знае. Дяволе ти, че. Като стреля с това. Като стреля с... Това е по-добре. Шайза! Чули го, бе! Шайза! Ват Герги. Какво? То си българин. Май. I can't fire. Георги? Двама българи. Шайзе! Дубиста ни шайзе. Българи сме тук. Как сте, момчета? Добър вечер. О, само българ. А то руснака? Той не е. Айде да укипнем. Няма. I go B. No, you go away. I go A. Yes. I was expecting you say no, you go B. Не! Ще бомбата. Майка му теба! Искам ти покажа какъв скин си взех на калашника. Какъв скин си взех на калашника, братле? Предатор с стикер! Предател. Приятел си. Нали ръшваме, спира се на вратата. Ръшваме вика. И гощи. Защо клякаш, бе? Седях не ти изпълням. Имам стикер! Оф. Те си пушнали ланч между другото. Един го хедшотна. Какво what the fuck, бе, на последно място си, бе, путка майна? То къде тръгна, бе? Леле! Това получава оргазми. Oh my god! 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 Deep suck. Who deep suck, bitch? Bitch? Това ще е нова категория в порното. Deep suck. Къде? Двама Deep suck, мой... Oh, you gangster boy, eh? You gangster boy. You gangster boy, а? Шорт. Те са на лонка. Шорт. Шорт. Boy, come on, motherfucker. Take that bullet in your head like this and suck it deep. Конзолата ми е червена само. You little motherfucker. Little motherfucker! И все още не можа да разбере, че няма That's жълт. right, you said it. Little motherfucker! Suck a fucking dick. How about no? You little motherfucker! How about yes? And you know it. I would seriously reconsider no. Shut up, last guy! You suck balls! Very, very deep! О, мач платис. Аз съм над закона. This is gangster boy. 3B Gangsta Boys! Двама на Б са на малко, двама са на малко. With the fingers on it. Gangster boy. Middle fingers on a picture. Oh. И все още не можа да разбереш. Oh, fuck! Давай, двама са на малко. Двама са си на един. GG. То между другото ти повтаря гангстър бой, ама явно не знае, че няма жълт. Той може се е бевга за това. Той ма е леко бавно разбираш.
Сега какво да правя тази игра, кажете ми? Всички без един. What the Другия fuck? отбор са Master Guardian Elite. Един от тях е Master Guardian 2. Оф, трябва игра не скача ни пуска с по-малки. Ай, тече ми пот от кръка, бе, брат. Only Putin. Много забавно. Fuck the Putin! Да, Путин! Так да, Путин! Fuck Putin! Так да, Путин! Only Putin. Един на... Putin! Моракс, хвърли ми емка и ще ме буснеш там, окей? Къде те бусна? Дето го правихме в формуто. Ти си далеч. И сега дете ли то си нещо бокне. Няма. Бургере, що не се сещаш втори път? Не, Саша Грей? Саша Грея знам, ма е тъпа, не ме кефи. Как така, бе? Не. Има по-яки. Чернилки гледаш си. Още един имаше тебе. Бягай, сега ще дойдат. Казах ли? Имаме бомба. Фу, О, той е тука. Целен. Браво, бургериня. От Бургаци. човека. Виж как се търкаля като зелка. Един е отляво. Да, успяха да плентнат това. Лагвам, брат, лагвам! Майка му точно са ли трябваше да лагна, бе? Дет един е на 10 кръв. Тела е простотията! Ето са къде те? е. Е там, ето го. Той е на 10, браво. Не, другия на 10, другия на 10. Видя ли го? Ми не беше на 10, ама ти дадох кораж. Бута! Да, я варя пистолета. На 10 спокойно ме вари пистолета. Еми, убили го. Уби го. Луки хедшот. Да. Просто беше сигурен в себе си, като му скочи. Тела е простотията, дева! Някой да дропне на този жълтия. Чакай, аз ще дропна. Аз ще блокнеш синия, защото... Аз няма му дропвам, защото той не ми дропна на мене. Лайнар. Бомбняр. Виж, емката е под него и той не я взима. Как стана? Ама не ги цели с тъпите дикове, морак, за кой път да ти казвам. Ще ги избия, бе, брат, за дикой, ако трябва. Ще ги избия. После ние затова сме бедни, защото нацелиш дикове, бе. Епа ние затова сме бедни. Затова сме бедни. Тихо. Един мята граната дроп. Може би не трябва да гледам дроп. Флашват ме. Един дроп, ръшвам май. Аз ставам на, защото те има и на шорт хора. Морак с дроп, внимай. Не мога да се върна да гледам там, защото ще ме знаят. Май ще ходят на обаче. Наса. Курвата скача. Найс. Бие глави. Дева, къде застана? Убих One ли? coming from B. Не, Един от Б ще дойде. Внимай с балкон. Добре, скри се. не мога да се скрия. То има един мид, има един балкон, както казваш. Не мога. Аз гледам балкон, ама... Аз можех да направя нинджа, където седяхте, не ме видиш. Балкон! Един до това, до камион. И двамата ти идват оттам. Много тъжно. Един е отдясно. Какво плейтайм? Той е въгъла, бе, брат. Какво плейтайм, бе? Плейтайм. Е, това е плейтайм, бих. Скри са просто плейтайм. Браво, момчета. Последния го видях под балкони, май. Да, там е. Clean up crew. Той иска да му Дай даде ми бомба.
Той няма... Не! Провериш табани! Брат, тъп ли си? Ще имам ли време? Ще имам. Ще имаш време, ама... Брат, ще я повърна. О, кой е MVP, бе? Оле, кой е мрак! Мамо, ела да виж. MVP. Толкова Добре. MVP, мамо! Дева. Къде е другия бунак? Ей, бунак! Гейт, гейт, гейт. Where? Fuck! Рилоу, курва! Къде е лефт? Къде е инсайд? Там беше. В средата. Двамата са тук, и двамата. Бе, тая кошара, бе. Си! Какво направи, кажи? Абе, видя ги двама! Почна да гледаш кокошките, брат. Плача. Тук сега! Е, това е. Аз стоям в кокошарника. Брат! Баш ли ме? Какво да направя, кажи ми? В момента елемента на изненадата беше включен. Това верно ли видя бомбата или просто? I want everyone drop and then okay. I go Окей. Окей. Каква е тази музика, брат? Откъде това, бе? Какво се случва? What the fuck? Откъде е? Къде? Drop. What the fuck? Питане, това е на разговор. Някой ме блоква! Давай! Лечат ли се? What the fuck, бе, брат? Айде! Балкон! Найс! Ей, клечо, майка ти дай ба! Майка ти дай ба! Бонг! То ще нямаше оръжие. Айде, оцели го, браво, дай, go, Браво! Какво се случи? Браво, белисима! Мама, компактурна, беше смока! Какво?